Здравейте! Сега ще поговорим малко за настройките. Айде да си извикаме. Не, така. Настройките се състоят от отделни секции, като секциите са тематични. Ще започнем от основната настройка. Тук виждаме задаване на два слоя или леари. Единия е за линиите на фиктивните пръти, а другия е за линиите на нефиктивните пръти. Какво имам предвид под линии на фиктивни и нефиктивни пръти? За да го покажа, сега ще изключа този диалог. Айде да скрием стъклата. И да погледнем по-близо. Нашата база данни съхранява данни за две отделни структури. Едната е абстрактната теоретична структура, а другата е действителната 3D структура. В момента абстрактните линии са скрити. Ето, това са линиите на нефиктивните пръти, а сега ще ви покажа линиите на фиктивните пръти. Това е една мрежа. Това е мрежа, по която служи за основа на изчисленията. Фиктивните пръти служат, подпомагат описването на многоъгълници, които са страни повече от 3. Тоест, в тези многоъгълници те могат да са равнини и неравнини и чрез фиктивните пръти се описва формата на стъклото в тези триъгълници. В тези многоъгълници линиите на прътите са едно, а действителните пръти са съвсем друго. Ето, тук това е действителен прът, това е действителен прът, а това е линия на пръта. Фиктивните пръти нямат изражение в 3D действителни пръти. Те само оформят формата на стъкло, което е различно от триъгълник. Така, сега ще върнем стъклата и пак ще скрием абстрактните линии. Така. Връщаме се на сетингите. Името на проекта участва в документите, в програмите за CAM системите и идентифицира самата база данни. Я да разгледаме нормалите. Сега това са дължините на нормалите, които се показват при визуализация. Действително, с базата данни нормалите се съхраняват с дължина единица, а при визуализация на нормалите, когато искаме нагледно да ги видиме, те се появяват с различна дължина, която е зададена тук. Сега, по периферни пръти. Кои са периферните пръти? Айде да погледнем пак. Да скрием стъклата. Периферни са тези пръти, които участват само в един триъгълник. Вътрешните пръти участват в повече от един триъгълник, докато всички пръти периферни участват само в един триъгълник. Другият триъгълник, който би трябвало да участват, е извън конструкцията. Ето, това е периферен прът, това е периферен прът, а това е вътрешен прът. Сега, нормалите на вътрешните пръти се образуват
от нормалите на триъгълниците. Айде сега ще скриеме и ще покажем само теоретичната мрежа. Така. И показваме само теоретичната мрежа. В теоретичната мрежа, ето, това е периферен прът. Това е периферен прът. Фиктивен прът не може да бъде периферен. Периферни могат да бъдат само действителни пръти, които после имат и 3D изражение. Сега, нормалите на фиктивните, на вътрешните пръти се образуват, сега ще ви покажа как. Айде да кажем на триъгълниците нормалните, да изчертаем. Те не се видяха. Я може би не сме причили така. Миш. Много нормално сме триъгълниците, ето ги. Айде да образуваме една нормална на вътрешен път. Просто се копират нормалите на... Така. Айде сега ще изкопираме и това. Така, я да сложим един по-бърш нот. Така, дали ще ни помогне, не знам. И сега се определя нормалата на вътрешния прът, като среда, ето на тази отсечка. Ето нормалата на вътрешния прът. Така. Сега, така се определят нормалите на вътрешните пръти, но нормалите на периферните пръти, първият начин за определяне, няма два триъгълника и затова не е точно определена. Единият начин е като се изкопира самата нормала на триъгълника в средата на периферния път. Ето. И това отговаря на settings, отговаря на позицията паралел към нормалата на триъгълника. Другия начин е от средата на периферния прът да се пусне линия успорна на световната координата Z. И това ще е нормалата, която... Айде пак ще пуснем. Тази нормала ще е успоредна на Z. И това ще отговаря на settings. Нормали, ето сега, точно на това, което е в момента. Общо взето се, така се процедира за нормали успоредни на X и за нормали успоредни на Y.
Сега да поговорим. Дебелина на стъклото. Добре, сега ще го покажем дебелината на стъклото. Хайде да покажем стъклата. Ето, сега имаме дебелина на стъклото. От тук до тук 30 мм. Можем да си настроиме каквато си искаме дебелина на стъклото с положителни, задават се положителни стойности. Айде да върнем с сундо, за да скрием и нормалите. Така. Така. Продължаваме нататък. Казахме за дебелината на стъклото. Ето за настройка на фиксингите. На какво казваме фиксинги? Айде ще изтрия това стъкло и ще покажа на какво казваме фиксинги. Ето фиксинги на периферен прът. Ето фиксинги, това е виолетов цвят, на вътрешен прът. Размерите, дадени на скицата, съм ги направил тук на картинка, за да станат по-ясни. Разстояние от уста до първия фиксинг, разстояние от другата ос до последния фиксинг, разстояние между двете оси и разстояние между фиксингите. Това отговаря точно на картинката на фиксингите. Минаваме към кам. Сега това нещо се парт означава питата на възела. Айде ще направим една картинка, за да стане по-ясно. Ето. Значи това отговаря е на това. Така. При производството на машината се слага някаква заготовка и широчината, височината и дължината на тази заготовка са определени тук в тези полета. Така, това е координатната система на самата машина. Това се задава от инженера, който съставя програмите за машините и е направено точно така по негово изискване. L' и L'2 се задават с положителни посоки, така както са на рисунката. Ако са в обратна посока, ще трябва да се задават с отрицателни посоки. Въртенето става около оста Y. Ако застанем на върха на оста Y и погледнем посоката на въртене, обратна на часовниковата стрелка. А това тук е тул. Сега, при производството, понеже не се прави всеки пита по отделен чертеж, ами се стремиме да уеднаквиме производството на всички пити за по-ефтино, економично и технологично. Това е най-вътрешният диаметър, до който може да стигне центъра на фрезата, Minin R. Радиуса на фрезата отговаря на широчината на канала, в който влиза накрайника на пръта. Айде, пак ще го покажем на отделна картинка. Сега да кажем, ето това нещо е на крайника на пръта и той влиза тук в този канал. Фрезата се подбира така, че този накрайник да влезе в този канал и върха му опира в края на този отвор. Така. Еми, това е за настройките. Тук настройките стават от меню Settings. По-нататък